Това е относително младо звено в Александровска болница. Относително, защото произхожда от катедрата по клинична лаборатория и се отдели самостоятелно през 2004 година. С две основни задачи: да развива уникални технологии в областта на лекарствен анализ и разработката и валидирането на нови биомаркери в лабораторната медицина и да обърне внимание на един от най-съществените въпроси в съвременната медицина – оптималното управление на лекарствената терапия. Тази лаборатория има основна цел да осигури максимално най-добрата грижа за болния човек чрез оптимизиране и индивидуализиране на лекарствената терапия. Ние с уникални технологии и средства осигуряваме изчисляване на индивидуални дозови режими и постигане на максимална полза и минимум риск при прилагането на всички проблемни лекарства в съвременната клинична практика. За тази цел разполагаме с система от уникални кадри, уникална апаратура, уникални технологии, които наистина са за тази страна, за съжаление, все още не много разпространени в други звена. Обстоятелството, че сме първи в Централна и Източна Европа инсталирали уникална апаратура, течна хроматография с тандем мас спектрометрична детекция, че работим с технология, която е разработена изцяло в тази лаборатория и валидирана по най-високи международни стандарти, с участие в най-съвършените международни схеми за управление на качеството, са само елементи, които доказват качествата и възможностите на тази лаборатория. Постиженията на лабораторията са разпространени почти в целия свят. С наши технологии работят в Съединените щати, в Германия, в Япония и вероятно за това измеренията могат да бъдат преценени на различни равнища, в това число и ангажиментите, които има в международно равнище, като член на управителния съвет на Световната асоциация на дружествата по патология и лабораторна медицина, национален представител в Съюза на европейски медицински специалисти в секцията по лабораторна медицина, национален консултант по клинична лаборатория. И всичко това отдавам на хората, с които работя и го дължа на тях. Това не са мои характеристики.